За днес баница с спанак. Добре дошли в моята кухня в YouTube канала Кухнята на Звездев. Баниците с спанак са много разнообразни в нашата родна страна. Основната разлика е в плънката, която се прави задушена или с суров спанак. И аз сега ще ви покажа варианта на баница с суров спанак. Става по-бързо и мисля по-лесно. Какво се случва с спанака? Трябва да е добре почистен и измит. Винаги давам съвет, когато готвим листни зеленчуци, първо да ги накиснем във вода, поне за 20 минутки, с малко лимон. Евентуално може някоя боболечица да е попаднала, пръст и така нататък. След като спанака е измит добре, вземам една-две шепи и започвам да го режа на по-дребни парченца. Впечатляващо е разнообразието от баници в нашата кухня, които носят и различни имена. Штирник, например, когато е баницата с лапа, клин и така нататък. Сега, като нарежа целия спанак, го слагам в купа. Спанака дава много фира. Правил съм изчисления много пъти, като си купя от пазара спанак и като го почистя от коренчетата, в общи линии 30-40% е, както казваме, фирата. И като нарежа спанака, ще го поръси само с 2-3 щипки сол и леко ще го притрия. Защо избягвам задушаването? Първо, цапаме по-малко. Второ, трябва после да го отсежда много добре от водата, която ще пусне. А когато готвя с суров спанак, баницата става много сочна. И така, около 300 до 400 грама спанак в изчистено състояние, иначе около 800 до 1 кг, когато не е почистен. Идва ред на солта. 2-3 щипки само. Внимателно претривам. Използвам готови точени кори, което означава, след като плънката от суров спанак, трябва върху всеки 3 листа кори да сложа плънка, сирене и яйца. Общо 4 яйца, като 3 вече съм счупил, защото четвъртото е за намазване. Баницата е с много приятен златист цвят. Разбивам. И като разбия, натушавам сиренето и обърквам. Често като правя баница ме питате, може ли с извара? На всяка една плънка за баница, в която има сирене, винаги може да се замени с извара. По-здравословно е и по-икономично и нискокалорично. Ето чудесно българско сирене. И с гръцко може, и с арабско, без проблеми. Важното е да е истинско, да не е с палмова мазнина и с водно съдържание. Не харесвам тези имитации на нашия най-български продукт, но такава е ситуацията. Ще преодолеем рано или късно. Така. Изплаквам си ръцете, обърквам добре плънката и започваме навиването на баницата. С лъжицата ми е по-лесно, защото правя нещо като пастет от сирене и яйца. Баницата може да се прави кръгла или правоъгълна. Аз сега съм се спрял на правоъгълния вариант, за да се различава от наложената или витата баница. Три листа кори. И сега, понеже плънката е със суров спанак, той ще отдели вода, докато се пече. Тази вода ще я поеме пшеничния гриз. Малко мазнина. Със слънчогледово олио правя баницата. Най-лесно с чечица нанасям олиото. И така, благодарение на мазнината, 4-5 щипки гриз полепват по кората. Нанасям от сиренето. И така, да не прекаляваме. Сега около 2 пръста от края на листата оставям непокрити, за да мога да направя ролце. Толкова. Спанак. Не казвам колко шепи, защото хората са с различна големина на ръцете. Ето това е. И още малко галета. Извинявайте, гриз. Знаете ли колко приятно става? Като си хапнеш баницата, има едни специфични твърди частици, които за мен лично са очарователни. Ролце. Ето така. И сега към средата. Не, мислех да завия ето по този начин корите, но няма да го правя. Ето така.
Понеже плънката е сурова, може би вече се повтарям и потретвам, но е важно да го знаете. Спанака ще отдели много вода и тази пара трябва да излиза. Накрая правим прорези върху всяко руло. Знаете ли какво забравих? Най-важното, да намасля тавата с олио пак. С зехтин също става чудна баница. В гръцката Македония ни показаха такава баница. Казаха, това е типичната македонска баница. С много зехтин, зелен лук и риган. Три листа кори, мазнина, гриз, плънка, спанак, гриз. И това е цялата техника за правенето на тази чудна баница. Последното яйце сега ще разбия с 3 супени лъжици олио. И сега прорези. Ето, тук ще започна. Така маркирам и парчетата на бъдещата готова баница, които ще нарежа. Чудна баница за здраве. Защо не и за късмет? И трябва да гарантираме, че наистина добре сме нанесли яйцето, за да не загори. Старателно навсякъде мажа с яйце, смесено с мазнина. Така, каква е температурата? Както казваме, умерено затоплена фурна. Предварително трябва да се стопли 180 градуса. След 25 до 30 минути според печката баницата изглежда по този начин. Готова е. Аз лично оставям 10 минути да престои преди да я нарежа. В началото тя е много хрупкава, много бързо умеква и става за ядене. Сега довършвам започнатото с ножа. Приятели, ето е първата баничка. Ей така. Да се види. С пресен спанак. Тя се яде с ръце. Вижте, когато спанак е суров, се запазва в по-голяма степен неговия цвят. Ароматът е съвсем различен и вкуса. Не, че и другия вариант е лош. Аз ги правя и двата. И с задушен спанак. Чаша, Ирян и доброто настроение никога няма да избяга от мен. Това е, приятели, когато имаш вкусна българска баница с истинско хубаво сирене, яйца и спанак, всичко свършва добре. Видяхте как се приготвя? Опитайте. Можете да комбинирате спанака с коприва, с лапа, както казах, щир, с киселец и така нататък. До нови срещи! Довиждане!